Хебър и Нефтохимик изиграха пореден изключителен двубой помежду си, този път крайен победител от сблъсъка излезе отбора от Бургас. В финалните плейофи Нефтохимик поведоха с 2-0 победи над Хебър като домакини, но след това загубиха следващите два двубоя в Пазарджик. Така се стигна до пети матч в Бургас, в който Нефтохимик поведе с 2-0 гейма, но допусна изравняване за 2-2. В последния гейм в мъжкия елит за този сезон обаче домакините показаха здрави нерви и се поздравиха с успеха. Статистиката от мача показва, че новите шампиони са били по-добри само в един компонент, но това е била атаката. Хебър е превъзхождал съперника при директните точки от сервис и блокада. Отбора на Пазарджик е записал и повече точки от грешки на противника. Nel ultimo set, diciamo, Нефтохимик ha gestito meglio alcune situazioni. Да, значи в не винаги можеш да направиш обрат от 0 на 2 до 3 на 2. Ние то сезон много пъти го направихме. Този път малко не достигна, така че този път не се случи. През сезон 2022-2023 година до сегашния шампион на България успя да завоюва 2 от 3 купи, които си оспорват волейболните отбори у нас – Суперкупата и Купата на България.